Философите се занимават, значи, с нещо като духовно водачество. До тук стигнахме преди малко, предишното клипче каза това нещо. Имат ли хората нужда от духовни водачи в днешно време? В днешно време имаме си, нали, духовни водачи са ни така религиозните лица, духовниците, свещениците. Те би трябвало да играят такава духовна роля, но не е достатъчно. Знаете, тези духовни лица, между другото и философите са духовни лица. Значи, философите и свещениците са в... се конкурират. Те са по различни начини говорят на хората. Аз смятам, че има нужда и от едните, и от другите. Свещениците, вижте каква е една катеричка, ама не мога да ви тръгна по... Я да видя дали ще я мога да ви... Ако я видите... Една катеричка. Аз много харесвам тези животинки. Като тръгна... Е, ма тя се крие, защото има там един човек. Както и да. Държа камерата обърната към мен, за да минаващите да не се притесняват защо ги снимам. Аз снимам себе си, така никой не може да ми каже защо снимаш. Себе си снимам, не защото съм най-красивия и най-важния, но е така да не... Между другото, само аудиоклипчета не е хубаво, по моя преценка. Макар че така, ето почнах да се прозявам, значи доста са скучни вероятно беседите ми, но казах, че философията е неотделима от свободата. Ето аз в случая се държа като свободен човек. Он, който философства, умее да се държи като истински свободен човек, и не само в сферата на познанието, на мисълта, значи неговите мисли са свободни, незакостенели, така... Не е ограничен с някакви такива едни и същи мисли. Има гъвкава, подвижна мисъл, неспокойна мисъл, будна мисъл. Тия неща са хубави според мен. Не знам на вас как ви звучат. Да имаш мисълта ти да е свободна, да не е оповяна в някакви догми, предразсъдъци, да робуваш на някакви мнения, общо разпространени или пък само лично твой, това е чудесно. Поред мен това е прекрасно. И аз лично смятам, че това е много хубаво. Нали, за всеки човек, който иска да се усъвършенства в тая посока. Бяхме почнали да разказваме там за духовните водачи, нали? Древността такива били философите. И имало и тогава жреци, свещеници, и днешно време има. Те си философите по друг начин казват някакви истини, необходими на хората, а по друг начин ги доказват, извеждат, те не са проповедници. Те са изследователи, те почитат чуждите мнения, но се борят с предразсъдъци, с догми. По всеки въпрос изказват мнения, които не са много разпространени. Обикновено мнозинството се заблуждава по повечето въпроси или пък отбягва да мисли по истински важните въпроси. И философите имат тая роля, че насочва вниманието към истински важните въпроси и същевременно провокират мнението на мисленето на другите хора, отказват нещо необичайно, някакви такива нови, свежи идеи. Философите са освен духовни водачи, те са и борци за истината. Борят се за истината и това им донася доста главоболие.